Начало на кърменето. Най-доброто начало на кърменето според Световната здравна организация и УНИЦЕФ е слагането на доносеното дете веднага след раждането на гърда. Това не зависи от начина на раждане, естествено и за цезаро сечение. Ако това не се случи през първите 1-2 часа, бихте могли да поставите началото на успешен старт по същия начин и по-късно. Добре е да седнете на стол или легло, удобно облегната назад, подкрепена от възглавници. За най-подходящо начало на кърменето, можете да сложите бебето голичко между гърдите си, така че то да усети топлината ви. Това стимулира него, но има значение и за бързото производство на кърма. Погледнете как ритат краченцата, докато бебето се опитва да се придвижи нагоре. По този начин се стимулират рефлексите на новороденото. Това помага на бебето да намери гърдата и да засучи правилно. Това са същите рефлекси, които можете да наблюдавате у едно новородено детенце, когато се поставя за първи път на гърда, веднага след раждането. Въртенето и търсенето с главичка са част от рефлексите на търсене. Те помагат на бебето да намери гърдата и да отвори широко уста. Тогава, когато усети гърдата и зърното близо до устата си, то е още по-активно и търсещо. Главичката на детето кима нагоре-надолу, докато той изважда езиче, за да вкуси гърдата. Зърното се втвърдява, оголемява и оформя от стимулацията, при което става по-лесно за засукване. Дори когато носа на бебето е близо до гърдата, то може да сучи, тъй като въздуха влиза отстрани на ноздричките му.